по-различно и как сега тези неща се променят, благодарение на тази главна система и благодарение на това ще кажа. Спомням се и когато бях ученик, ние ходихме на практика в два големи завода в Пловдив, които за наше съжаление ни даваха възможност да усвоим уменията и знанията, които учихме в училище, защото просто беше задължително да си ходи някъде на практика. За щастие това към настоящия момент се промени, защото наличието на много частни фирми в бранша, разбирайки необходимостта от това да имат квалифицирана работна ръка, стават все по-съпричастни към проблемите в образованието и съответно в гимназията, за която става въпрос. За тази цел това все още е проблем, защото много от учениците не са наясно какво точно това, което го учат, всъщност какво точно представлява в работния процес. И именно тези европейски проекти спомагат за това да направим по-добрата връзка между образованието от една страна и бизнеса чрез подкрепата от страна на фирмите, спомагайки им ние да влезем в образованието и да бъдем част от този процес. He's in that the European project